Здравейте на всички от YouTube. Днес ще ви покажа как да играете Drakensang Online на Linux. Първо отивате на софтуерния менеджер. И от него си инсталирате ето тази програма Linetricks. След като я инсталирате, стартирате я, давате да се инсталират програми, Install на App, давате добре, намирате Firefox, това са програми за Windows, намирате Firefox-а, давате му тикче, давате му добре, то ще ви дръпне файла, ще ви пита за инсталация, както е на Windows инсталацията, next и т.н. След като инсталирате Firefox за Windows, отивате на Select a the default line prefix. Давате инстала на фонд и намирате Tacoma. Давате тикчи, давате добре и ще ви се инсталира този шрифт, който е необходим за играта да се стартира правилно. След това отивате на сайта на java.com, давате на download и си дърпате Windows-кия Java offline инсталер. Дърпате го, отваряте го с Line, десен бутон, отваряне с Line и от инсталацията е като на Windows пак, next, инсталирате си Java-та. След това отивате на сайта на Drakensang Online, давате на Community, Download, дърпате си тая, която е екзето около 8 мегабайта, май беше програмата, играта. Давате десен бутон, отваряне с Line, Next, напред, съгласен съм. Дори да ви даде грешка, би трябвало да нямате проблеми. И вече си отваряте, като ви се появи иконката на Drakensang. Пишете с акаунта. Давате вход, избирате си сървъра. И играта зарежда. Ето както виждате. Само да зареди напълно. Както виждате, това е Drakensang на Linux. Не е толкова сложно. Това е общо взето за сега. Надявам се видеото да ви хареса.